Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. През ноември официалната статистика показва, че бизнес климатът у нас се влошава. Според данните на НСИ, по този показател сме на минус 4,1 пункта спрямо октомври. Бизнес средата в промишлеността се запазва ниска, макар и без особени отклонения, за разлика от строителството, където спадът е с почти 10% заради негативните очаквания на инвеститорите. Същият спад от почти 10% бележи и бизнес средата в търговията на дребно. Очевидно сме в рецесия и дори само като погледнем тези данни, хората и бизнесът изглежда нямат доверие в мерките на държавата. Затова съвсем резонно всяка фирма или физическо лице, което може да отложи своя кредит, се възползва, за да печели време. Не случайно и мораториумът върху кредитите е сред най-популярните мерки, като отложените до момента погасявания са в размер на близо 9 милиарда лева, което е около 15% от всички кредити. Данните показват, че 90 000 фирми и домакинства са одобрени. На този фон тече и една друга тенденция. Депозитите растат по данни на БНБ, но и кредитите на домакинствата също се увеличават. Към края на октомври жилищните заеми бележат ръст от 12%, а потребителските кредити също са с 6% повече, което означава, че хората дори по време на криза търсят къде да инвестират средствата си, за да не стоят с ниските или почти нулеви лихви в банките. Растат и необслужваните кредити, очевидно, като виждаме данните за провизиите на банките, това са разходите, които те правят за обезценка на активи или за да покриват, грубо казано, необслужваните кредити. Ръстът на тези разходи е с 44% при 691 милиона лева в края на октомври, а миналата година по това време са били 385 милиона. Какво предстои в банковия сектор? Сега предстои разговор с главният икономист на Българската банка за развитие, господин Илия Лингорски. Здравейте! Здравейте, Илина, и ви благодаря за тази покана. Господин Лингорски, адекватни ли са мерките, които банките предприемат между жонглирането с ръста на провизиите, на необслужваните кредити, мораториума, ниска печалба над 40%? Или на това, което тази криза е много различна от предишната, е, че тя е напълно екзогенна, напълно външна за финансовия и за банковия сектор, не само у нас, навсякъде по света. И в същото време тя е синхронна, тя се случи навсякъде едновременно. А поради това, че след миналата криза, която започна в финансовия сектор, както в рамките на еврозоната, Европейския съюз, така и у нас, последователно в продължение на много години, бяха предприети редица мерки, на първо место за заздравяване на капиталовата адекватност на банковите системи и на индивидуалните банки във всяка страна. Ефектът и притягането на комбинирания ефект на всички капиталови буфери. Когато кризата започна през март, българската банкова система беше в изключително добра форма, с капиталова адекватност далеч над средното за Европейския съюз и дори в момента този най-основен буфер на капитал от първи вет е над 22% за системата като цяло, което е близо два пъти повече, отколкото за, да речем, средното ниво в еврозоната. Тоест, това, което сме правили правилно през годините преди кризата, ни дава възможност в момента банковия сектор да бъде източник на решения, а не на проблеми, както обикновено е било при предишни кризи. Добре, по-подготвени сме спрямо миналата криза от 2008-2009 година, благодарение на тези буфери. Всъщност ще се стигне ли до там да ги използваме, грубо казано? В съвършенно различна позиция. С тяхното използване е именно с тази цел да имаме резерви, за да можем да посрещнем някои от трудностите, които са неизбежни при криза от такъв мащаб, тъй като тя е в реалния сектор, сред нашите клиенти. Но от друга страна, това, което регулатора в лицето на Българската народна банка прави през цялото време от началото на кризата, е именно тази регулаторна политика да е насочена на там, че капацитетът за кредит, капацитетът за отпускане на финансов ресурс към бизнеса да се запазва през цялото време и достъпът до финансиране също да бъде непрекъснат. Тук беше и специфична ролята на Българската банка за развитие, която с увеличение на капитала и специален мандат от правителството, именно трябваше да допълни този последен штрих от гарантирането на достъп до финансиране, на първо место за малките и средни предприятия, но и въобще за бизнеса като цяло, особено изпадайки в трудности с платежоспособността си.
Мораториумът върху кредитите, грубо казано, обаче виждаме колко хора и най-вече фирми са се възползвали. Може ли да се стигне до момента и с удължаването му, с още 3 месеца, да се стигне до момента, в който ще ни носи повече рискове в средата на следващата година, когато свърши, отколкото ползи? Мораториумът, мисля, че беше неизбежен в тази ситуация и той до голяма степен облекчава регулаторно работата на банковите системи, синхронно и по едни и същи правила в целия Европейския съюз и еврозоната, за да може да бъдат запазени напълно пазарните условия и конкуренцията. Но не очаквате ръст, да речем, на необслужваните кредити, когато свърши този мораториум? Този ръст на необслужваните кредити, той е неизбежен, може би не се отчита по времето на мораториума, тъй като мораториума спира часовника за 9 месеца. Това, което е важно, е, че първо мораториумът дава възможност от една страна на банките силно да прецизират и слава Богу, българските банки имахме ресурса и капацитета да можем да управляваме доста добре рисковете, влизайки в кризата. Но от друга страна е едно спокойствие за бизнеса да прецени без така голямо притеснение поради кризата, жизнеспособността си, да планира малко по-дългосрочно, за да може и по този начин да се намалят пък вече техните рискове и те да планират по-добре излизането си от кризисния период. А кои са рисковите, да речем, в средата на следващата година? Именно когато свършва и мораториума, очакваме евентуално наистина да имаме малко повече наистина неплащане всъщност на тези задължения и погасяване. Кое е друго? Основните рискове, и даже бих казал всички рискове, те са свързани с икономическата активност, с изключение, това е видно особено за България, по отношение на достъпа до финансиране и банковите системи. Тоест всички други фактори, които участват в индексът за икономическа активност, бяха силно влошени поради това, че кризата е предизвикана от форс-мажорно състояние в резултат на глобална пандемия. Но достъпът до кредитиране, лихвите, те останаха незасегнати от тази криза като фактор за икономическа активност. Бързо. И поради това, след като премине вече този основен шок, и имаме ваксината, дай Боже, по-скоро като решение, именно финансовия сектор и банковата система е в състояние да бъде един от мотиваторите и двигателите на възстановяване. Бързо или бавно възстановяване ще ни чака според вас? Много трудни са предсказанията, не бих нарекал прогнози в такава ситуация, но през март, когато кризата, така, на шока беше усетен най-силно, първоначалните очаквания на всички аналитици, включително моите, бяха по-лоши, отколкото реално усетихме през второто 3 месечие. Сега вече виждаме на база на натрупаните данни, не само в България, че може би пък очакванията, които бяха леко еуфорични, след като видяхме, че най-лошото не се сбъдва, за едно много бързо, V-образно възстановяване, като че ли ще трябва да отстъпат пред един по-рационален поглед за по-плавно възстановяване. За България очакванията са, че ще се върнем на нивата от 2019-та пред кризисните, на икономическа активност, растеж на икономиката и всички основни фактори. Ако не през следващата, то най-вероятно през последващата година. И тук имаме консенсус и прогнозите на Министерството на финанси, на Международния валутен фонд, на Европейската комисия, макар и количествено да има някои нюанси. А ако се случи по-бързо, в какво ще видим в западните страни? По отношение на България, скоростта на възстановяване като че ли не представлява риск само по себе си, тъй като нашата банкова система и финансова система е научена да оперира много дисциплинирано в условия на валутен борд, без монетарни стимули в продължение на много години. Бързо възстановяване в западните икономики би довело до бързо възстановяване на нашия износ. Нашата икономика е все по-тясно интегрирана и това, разбира се, е позитивен фактор за икономическата активност тук. По отношение на западните икономики и финансовите пазари, обаче, има един интересен риск, а именно, че те ще се възстановят много бързо, ако това се случи, което казвате. И това е проинфлационен процес в една изключително стимулирана, свръхстимулирана монетарна среда, каквато не сме имали в миналото. И това вече крие своите рискове във всички случаи по един или друг начин. Ще бъде интересно да наблюдаваме финансовите пазари през следващата година. Процесът особено на консолидация. И дали ваксината няма да окаже друго влияние. Да, до каква степен ефекта на ваксината ще бъде само в една посока. Но по отношение на българската икономика, първо това, че на време бяха предприети голям набор от мерки, бяха комуникирани и най-вече, че финансовата ни система е в състояние да посрещне кризата с достатъчно буфери, ми дава основание да вярвам, че именно
от страна на финансирането, възстановяването в България през следващата година ще бъде устойчиво и ще води именно и до разширяване на възможностите за частния сектор. И все пак в момента сме в рецесия. Справяме ли се? Употребявам, аз избягвам думата рецесия в случая, защото обикновено той е свързан с бизнес цикъла. Тази криза не е предизвикана от бизнес цикъла, от форс-мажор. От тази гледна точка конкурентоспособността на изхода от кризата ще бъде от изключително значение и нейния растеж, а пък той се мотивира и постига чрез инвестиции. От тази гледна точка такава е и стратегията, която нашата банка подготви за следващия си 3-годишен период на възстановяване в посока подкрепа на инвестициите, защото подкрепата за инвестициите ще даде възможност именно новите шампиони да се възползват от възможностите, които идват в резултат Но на възстановяването. От една страна това ви е основната роля, от друга страна през вас, грубо казано, минават една немалка част от антикризисните мерки, пък ние там особен интерес не видяхме. Как се го обяснявате това? Бих казал, че този интерес е растящ. Не съм сигурен доколко е добре интересът да е растящ, защото това значи ли, че икономиката се възстановява или не. Интересът е растящ, защото ние не седиме и не чакаме събитията да ни догонят, а се опитваме да правиме и да адаптираме програмите, които администрираме по специален мандат на правителството, проактивно в тесен контакт с търговските банки, вземайки информацията и, на, как да кажа, ако щете, дори анализ от тях, защото тази програма е програма за споделяне на риск. Ние споделяме риск с търговските банки, но ние не отпускаме кредитите. Търговските банки са тези, които в крайна сметка вземат решенията за това до каква степен да прибегнат до програмата, когато искат да подкрепят своите клиенти. Но ние адаптирахме тази програма, дигнахме лимит от 300 000 на милион за малките и средни предприятия, 2 милиона вече за големите могат да участват в нея. Приоритет остават малките и средни предприятия, поне в 60% от програмата ще бъде изцяло насочена към тях, но беха релаксирани условията, за да може да обхване по-голяма част от бизнеса. И много се надявам, че банките така също ще прибавят темпо, защото те са договорили лимити, които са заявили до 600 милиона. В момента на 150 са усвоени. Един бърз коментар на финала на разговора ни за бюджета. Ще се съберем ли в прогнозата за този 3,9 дефицит до година или сме прекалено оптимистично заложили? Фискалната рамка на България, пак както в унисон с банковата ни система, продължение на години е управлявана доста консервативно. И много внимателно. И особено в момента пък и на цялата бюджетна процедура, мога да ви уверя и от опита ми като заместник министър, защото съм работил с колегите и ги познавам лично, е в много сигурни ръце. Аз нямам съмнение по отношение на това. Не толкова дефицитът е проблем, дискусиите ще бъдат по-скоро вече на по-микро ниво, но българската фискална рамка има достатъчно место за маневра, така че да може да посрещне предизвикателствата за до година. И аз не виждам рискове в тази посока. По-важното е, че не ги виждат кредитните агенции, които дават рейтинга на България и той в момента се повишава. Допълнителен фактор за това е, че в толкова кризисна година ние постигнахме включването на българския лев в валутния механизъм на еврозоната. Благодаря ви за това включване и за това участие, господин Благодаря Лигорски. Благодаря, дано сме били полезни. Сега продължаваме с един друг сектор, също сериозно ударен от COVID. Европейският винен пазар е загубил между 10 и 15 на 100 от продажбите си. Това поне показаха преди дни официалните данни на Съюза на фермерите в Европейския съюз. Огромните загуби за някои винопроизводители у нас, особено след първото затваряне пролетта, така и последващото стесняване на потреблението, принудиха някои производители на вина да предприемат доста радикални действия, като една от избите в Югозападна България, която преобръща цялата си производствена линия, за да спаси бизнеса. Така собственикът се пренасочва от продажбата на висок клас вина към по-масовите. Успешен ли е моделът? Вижте. Винарска изба Златен Рожен в района на Петричкото село Капатово съществува от 10 години. От 1000 декара лозови насъждения в нея се произвеждат годишно около 100 000 литра вино. До април вината се продавали на цени между 10 и 30 лева за бутилка и то основно в ресторанти и заведения у нас. Ковид-кризата обаче принудила собствениците да вземат бързи решения, тъй като продажбите се сринали. Разработили нова серия от 5 вида вина на цена под 10 лева за бутилка. В една ценова категория, която е по-достъпна за българския потребител. Като тук трябва да направим една скоба, да отворим, че направихме това, щадейки и намалявайки цената максимално от всичко друго, но не от качеството на виното ни. Опаковка, етикет и постигнахме, смятаме, един доста добър резултат с идеята да се адаптираме към новата действителност. Освен интернационални сортове, ние сложихме и местни сортове.
като купажите са между широка мелнишка и мерло, мелнишки рубини, каберне совиньон, розето ни е от широка мелнишка и санджовезе, бялото ни от сандански мискет и совиньон блан. Инвестициите, които направихме в лозови масиви тази година, бяха от порядъка на 620 000 лева към 650 000 лева. Около 50 000 лева, малко повече ни струваше пускането на новата серия. Това са етикети, позициониране, брандиране и всички тези останали съпътстващи, както всяка друга серия компоненти. В тях включва едно бяло, едно розе и три червени вина, нови бекенбоксове, цяла нова визия, коренно различна от тази, която е свикнал пазара да ни приема. Собствениците на избата кандидатствали по всичките пет програми за държавна финансова помощ в подкрепа на винения бранш и получили близо 80 000 лева. По инвестициите в лозовите масиви. Там имахме и досключихме договори за 4 програми. От тях бяха за преструктуриране и конверсия, за изкореняване на стари и засаждане на нови лозови масиви, система за автоматизирано капково напояване, както и подмяна на опорната конструкция. Това беше нещо, което беше много важно да покажем на хората, че вдъхваме спокойствие в своя екип. Още при първата вълна, когато беше първата карантина, онлайн продажбите заедно с тук това някои магазинни мрежи бяха една от основните начини за продажба на вино. И можем да кажем, че ние също отбелязахме ръст в точно този тип продажби. Само за 3 месеца с вложените инвестиции с новата серия вина в по-ниския ценови клас под 10 лева за бутилка вино успели да влязат на пазара в едни от най-големите търговски вериги у нас. Печалбите, трудно да се говори, тъй като все пак това е нова серия, тя е в по-нисък сегмент, по-големи обороти се правят, но маржът на печалбата е по-малък. Но важното е, че сме на пазара, важното е, че работиме, важното е, че може да се похвалим с добри резултати, така че влизаме оптимистично в новата година и се надяваме тя да бъде по-добра за всички. Оборотите, които прави винарската изба, са от порядъка на 700 000 лева годишно, а тази година очакват лек ръст от 10%, независимо от тежките условия за винения бранш. Какви са загубите у нас на пазара на вино? Сега ще разговаряме с председателя на Националната винаро-лозарска камара, господин Йордан Чурбаджийски. Добър вечер! Добър вечер на вас и на зрителите на БНТ. Как коментирате този пример, който видяхме? Толкова ли е пазарно изгодно наистина да си преобърнеш цялата производствена линия и изобщо да... Да, наистина всъщност пазарно изгодно ли е, защото инвестицията е доста голяма. Вижте, след първото затваряне на хотели и ресторанти, тогава самия клиент българин се пренасочи към по-евтини продукти. И затова по-малките изби, като този господин, те продаваха предимно в заведения. Този сегмент, като го няма, малки изби имаше с около 80% спад. И затова те се настроиха, както е нормално, да произвеждат малко по-евтини вина, които да могат да влезат в търговските вериги и в по-малките магазинчета. Така, всъщност това ли са и най-ощетените винопроизводители, най-малките? Според нас и според нашите членове на камерата, най-ощетени са наистина малките винопроизводители, защото те правят бутикови серии вина, които, нали, се грижат за тях и затова са по-скъпи. А имаше ли такива, които фалираха включително, ако не са успели да се пренастроят и преструктурират? За наша радост, за сега поне аз не знам да има фалирала винарска изба. Даже смея да твърда, че в нашия бранш много малко от избите направиха някакви съхрещения, и то минимално. А откъде се губи най-много в бранша по време на пандемията? От липсата на добри продажби на тук, на местния пазар и заради затворените заведения в момента или заради ограничения износ? Вижте, когато сте един малък производител, вие произвеждате твърде малко. Не може да компенсирате с външни пазари, защото, примерно, една малка изба не може да захрани един малък град в Германия, да кажем, или в Франция. Така че те продаваха предимно на вътрешен пазар. Има изби, които пък цялото им производство заминава за износ. А като погледнем общо сектора, повече разчита на износ ли? За съжаление, сектора повече разчита на вътрешен пазар. Знаете, имиджа на българското вино беше лош, смея да твърда, дълги години. Сега за последните, може би, около 5-6 години, ние всички производители изпращаме наша продукция на международни конкурси. За наша радост печелиме златни медали, големи златни медали. А тогава защо е, за съжаление, че повече сте пласирани тук? Ще ви кажа, цялата работа е в това, че ние трябва да тръгнем от суровината, от гроздето. Значи, когато не тръгваш на равни начала с другите европейски държави, пример давам с Италия, Франция, Испания,
на нашата суровина за производство на вино е твърде скъпа. Тогава вече самия продукт става по-скъп и не може да се конкурираме с тези страни. А къде най-често изнасяме в Европа? Ами, пазарите, които наблюдаваме, са Великобритания, не толкова Белгия, Германия. Това са нашите пазари. А сега покрай Брекзит крие ли риск липсата все още на търговско споразумение там, като казвате, че Великобритания ни е... Ами ние се надяваме Европейския съюз да постигне търговско споразумение с Великобритания и да продължиме да работиме в посоката, която сме работили до сега, така че да може да продаваме наши продукти на тези пазари. Имаме ограничено производство сега или свръхпроизводство? С оглед пандемията имам предвид. Какво се случи? Производствените капацитети, всички избиси ги запазихме на миналогодишните. Изкупихме гроздето, помогнахме на гроздопроизводителите. Съхраняваме Министерството на земеделието тази година работи съвместно с нас много адекватно. В смисъл, почти всички мерки бяха навременни. А какъв процент от фирмите, от винопроизводителите успяха да се възползват наистина от мерките? Винопроизводителите, по моя информация, 54 изби са се възползвали от кризисна мярка съхранение на вино. За гроздопроизводителите не мога да кажа колко от тях са се възползвали, защото в момента в България, сега ще ви изненадам, има 111 000 гроздопроизводители регистрирани, от които от тях 44 000 са физически лица. Тоест имаме дял на какво на пазара? Имаме да свръх производство на грозде според статистиката. Добре. А какво очаквате за до година, ако така се задържат нещата? Какви са прогнозите ви? Как ще се развива сектора? Надяваме се ваксината да подейства, така хората да се успокоят и да се върнем колкото се може по-бързо към нормалния начин на живот. Да пътуваме, да почиваме и да се забавляваме. Вие също сте и собственик, управител имам предвид в винарска изба. Там при вас как се развиха нещата? Всъщност, в кой сегмент се насочихте? В по-ниския? В по-високия? Аз съм търговски директор на винарска изба. За наша радост, смисъл, ние сме голямо предприятие, имаме от Бегенбокс опаковка до 075 опаковка, така че ние много бързо се настроихме кои са продуктите, които се търсят на пазара и наблегнахме на тях. А лятото успяхте ли да компенсирате все пак с отварянето, поне част от продажбите си? Казвате, някои са били с драстичен спад, но все пак. Лятото успяхме да наваксаме, говоря за бранша, защото имаше изоставане, средно за нашия бранш беше около 25-30% при първото затваряне. За наша голяма радост, на 9-месечието, края на септември, по-голяма част от избите бяха между 5 и 15% спад, така че сме наваксали доста така сериозни обеми. Доста сериозни. Добре. В закона за виното и спиртните напитки има промени. Вие сте абсолютно, доколкото знам, негативно настроени, поне срещу част от тях. В една от промените е, че се дава право на малките производители на грозде, точно така, да правят и да продават вино до 10 000 литра. Защо това да е грешно? Ами, ние да тръгнем от там закона, беше доста добре структуриран. Ние бяхме за закона и между първо и второ четене група народни представители решиха да правят промени. Които промени, първо държа да кажа, че този закон няма нотификация от Европейската комисия, в смисъл още не е одобрен. Второ, тези промени са остро критикувани от Министерство на финансите. Представете си, затова казах колко имаме регистрирани гроздопроизводители. Това са 44 000 физически лица. Тези 44 000 лица, ако направят по 10 000 литра вино и тръгнат да го продават, мисля, това са 440 милиона литра вино. Това е три пъти повече, отколкото произвеждат лицензираните производители. И другия по-голям проблем е, че те като го произведат това вино, вие знаете след това, нали, остатъка ще го изварят на ракия. Тоест, вие се притеснявате, че какво, че ще има по-голям дял на какво, на сив сектор, на нелегално производство? Нашето основно притеснение с тези промени в закона, че по този начин се легализира сивия сектор. Така да го кажа. А как ще отговорите на критиките срещу вас, да речем, че пък всъщност се притеснявате от нови играчи на пазара? Не се притесняваме от нови играчи на пазара. Ако всеки един, който е решил да развива бизнес, нали, да си тръгне по каналния ред, да си регистрира дружество, да си плаща данъците, осигуровки, акцизи и всичко, което е необходимо. Нали, в момента има малки и големи винопроизводители. За малките има
закон, за големите има други задължения. Така че нека да ги спазват. Ние не сме против, аз държа да го кажа, го казвам много пъти. Не сме против хората да си произвеждат вино, ракия за лична консумация. Но сметнете 10 000 литра на едно семейство, което по статистика е средно в България от 2,14 човека, това са по 300 литра на ден вино. Колко според вас ще се вдигне сивия сектор, както казвате? Ами той в момента е над 50%. Ако приемат тези промени, надявам се, като влезе в зала депутатите да се запознаят с тази точка, да й обърнат внимание, но ще стане, в смисъл, в общи линии, ако това се случи, нали, едни хора да правят бизнес и да продават без никой да ги следи и без да ги контролира, просто ние, тези, които издържаме хиляди хора и семейства, ние ще трябва да затвориме. Добре, благодаря ви много. Йордан Чурбаджийски, председател на Националната винаро-лозарска камара. Следващата сряда отново сме на линия. Благодарим ви, че и тази вечер бяхте с нас. Коментирайте, критикувайте, бъдете здрави обаче най-вече и до скоро.